твой ден се завръща след рекламите. Време е да погледнем към времето и климата, защото то е изключително важно в настоящата пожароопасна обстановка. Имаме директна връзка с Анастасия Кирилова, Национален институт по метеорология и хидрология. Здравейте, госпожо Кирилова. Здравейте. Кажете ни, как продължават жегите? Времето. Продължават, да, днес на цялата страна слънчево. В 9 часа температурите бяха над 20 градуса навсякъде. Максималните температури за днес между 34 и 39 градуса. Остава горещо и днешния ден. Утре с преминаването на студен атмосферен фронт, макар и слабо изразен, в отделни райони в Западна България и в северните части от страната ще има краткотрайни валежи, гръмотевични бури. Температурите ще се понижат в северо-западната половина от страната, а през следващите дни в останалата част ще бъдат максималните между 30 и 35 градуса. Временни увеличения на облачността в неделя, понеделник и вторник, краткотрайни валежи, грамотевици на отделни места в източна България и планинските райони. Вятърът ще е доумерен, северо-западен. Надявам се това да не създава проблеми при гасенето на пожари. Само като накратко илюстрация за валежите, 24-часови количества за събота, северо-западната половина от страната, планинските райони в Югозападна България, а през следващите дни, главно в източните райони, отново в планините има условия за превалявания. Няма да са масови. Възможно е да има локални, по-интензивни валежи и грамотевични бури в отделни райони. Възможно е да има и градушки с този процес. През следващите дни до средата на месеца вероятността за валежи е малка, сухо, слънчево време, с високи максимални температури, над 35 градуса в цялата страна. Високи ще са и минималните, над 20 градуса. Т.е. отново ще бъде горещо в по-голямата част от страната. И последно да погледнем към индекса за пожароопасност. Остава висок днес и през следващите два дни в Дунавската равнина, в Югоизточна България, Горнотракийската низина и югозападните райони от страната. Отново трябва да сме с повишено внимание по отношение на пожарите. Никакви огньовено открито и наистина повишено внимание. Това е. Кажете ни за високите температури. Продължават ли да бъдат така силно забележими, най-вече в Югозападна България, по българо-гръцката граница, Благоевградско, Пиринско? Знаят, че там в момента бушуват най-тежките три пожара. Да, това е най-горещия регион в нашата страна. По принцип там се реализират най-високите температури, както и в централната част от Дунавската равнина. Но в този случай около 39 градуса максимални температури днес, 37-8 градуса утре. Остава горещо. Споменахте, че валежи очакваме от събота. Да очакваме ли валежи и там? Или по-скоро пожарникарите ще бъдат оставени на техниката и на собствените си умения? За сега в отделни райони, но те са главно в планините, в Рило-Родопския масив, тези валежи, така че възможно е да превали в по-низките райони, но вероятността не е за повсеместни валежи, локални петнисти валежи. Какво е положението с ветровете? Знаем, че те са изключително важни при битката с пожарите. На къде ще духат през следващите дни? Може ли да се направи въобще такава прогноза? Да, усилва се вятърът от северо-запад, ще бъде умерен утре в неделя, а в понеделник временно ще отслабне, във вторник отново ще се усили, ще е северо-западен. През следващите дни вече ще е почти тихо или със слаб вятър с източна компонент. Какво да очакваме след средата? Надявам се в близките дни. Какво да очакваме след средата на този месец? Очаква ли ни поне в края някакво разхлаждане или продължава да бъде август един от най-топлите през последните години? Август тепърво започва, ще го оценяваме дали от най-топлите по-късно. Тенденцията е за сухо и слънчево време с температури над климатичните норми. Като цяло вероятността за валежи е малка във второто и третото десетдневие. Тоест сега с този процес, по който ще вали през следващите дни, вероятността за валежи е по-малка. Така ще остане и до края на месеца. Тенденцията е по-скоро за сухо и слънчево време с високи температури. Добре, моля ви само накрая да покажем още един път картата с пожароопасните региони, за да предупредим зрителите къде трябва да внимаваме малко повече.
Дунавската равнина, Югоизточна България, Горно-Тракийската низина и Югозападна България. Това са местата с най-висок риск от пожари. Добре, много ви благодаря, Анастасия Кирилова, Национален институт по метеорология и хидрология. Чухте, времето остава горещо. Не е сигурно, че ще има валежи, въпреки че от събота се надяваме да има такива. Но към момента пожарникарите са оставени на техниката и на собствените умения да се справят с ситуацията.